Здравейте, аз съм Шерок Хекс, мен е Даниел и както виждате днес ще направим нещо много интересно. Това е един чалендж, който така се разбрахме да направим и може би ще започне поради сега срещу нея. Това е един уърлд с лъки блокове и както виждате това е едно състезание нагоре, нали? Не точно състезание, просто взимаме си тези лъки блокове, стигаме горе, горе сме направили нещо като арена и там накрая се убиваме и така да видим кой ще спечели. Тази карта ще бъде сложена в описанието да си я изтеглите, ако искате, понеже така отделихме малко време, не знам колко, 40-50 минути да я направим. И нали, сега ще обясня, тук е спаун поинта, някой ако умре, директно се връща тук, като умрете ви падат нещата, а с тази тук ръчка се пуска, както виждате. Тук имате храна, защото може да, нали, догоре да догладнете и така, добре, заминай си от твоето място. Нарочно мога да се минава, нали, от срещата страна, понеже няма как да сломе някого спаун поинта. Трябва, нали, много да се базика с командни блокове и такива простоти. Та затова просто така го направихме. Взели си и храна? Да. Добре, на старта. Броя и тръгваме. Готова ли си? Да, бъде. 3, 2, 1, опа, базикам се. 3, 2, 1, дай! Чакай, аз там. Така, Diamond Sword! О, what the fuck, какво е това? О, боже. Густия неща. Lucky cow, lucky cow. За какво ми е тази lucky cow, бе? Well, there's your problem. Fuck, на мен ми се... Бе, какво е сега? А между другото добавили сме по две unlucky и две lucky. Какво е сега? Player, to you listen to me, Shadowhex, you are in grave. You need to run now. Take this... О, тук си сложила нещо много гадно, нали? Нямам никой идея, бе, какво е това сега? Чакай, чакай. Това е някакъв мой. Трябва да ги чупиш, бе, и четирите. Това е... Да, миче. Така. Злато. Чакай. Никакви PvP-ите ми до сега. Значи аз ще те утрепа, ако така продължа Котенца. Догоре. Добре. Ей, сега те праснах. Не, това пък е много слабо, бе. Спокойно, може да умреш. Кой ти каза? Ой, намерете, кой ми се спавна. Вириджър! Кой умря? Спауна не е окей. А? Спауна не е окей. А къде е? Зад това цялото. Бък. Влез просто, чай зад и включвам геймода. Значи някакъв бък е станал. Влез. И кажи кога ти го махна. Значи... Това ще бъде правено. Айде даде влез, откъде влизаш? Да, през вратата, добре, спирам ти го. Чай са. Добре, всичко вече е наред. А! Кладенец на желанията! Двойно щастие! Ще трябва ново яйце. Нямам идея. Не! Фак. Фак, фак, фак. Добре, аз ще влеза просто тук, че няма кой да се занимава. Тук сме си сложили блокове, така че да си строиме, защото... Както виждате, да, унищожава се лека по лека картата и така не може да стигнем догоре. Fire Resistance Potions, Potion, аз знаеш колко неща изгубих. Изгубих Diamond Sword, изгубих Chest Plate. Аз ти казах да не се радваш. Еми... Това сега... Просто... Сега трябва да си ограждам... Добре. Аз трябва да си ограждам и лъки блока. Ужас. Да, ама аз сега отдолу няма как да го ограда. С Shift е така. Просто да, но под него. Има бе, отстрани отдолното. Така. И... Диаманта на броня закон. За какво ми е закон? За какво ме излага, че има под него? Какво има под него, бе? Че има блокче под него, нямаше нищо. Казах да си сложиш блокче под него. Каза, че има. Не си ме чува правилно. Котенца. Аз вече... Абе, Гери, за какво направи, бе? Това си беше твой проблем. Тук има един гигант. Аз защо съм от твоята страна, бе? Защо съм отвънка? Влез просто, аз влязох. Как да влязя? Влез! Откъде? Чакай. Дай, влизай. Така, не знам какво направи току-що, ама... Кажи, когато спирам геймода. Дай, спирай го. Просто, best fail ever. Така. Когато умра, аз умираш ти. Еми... Аз ти казах, че са твърде близо, ама... Ти почна да си го строиш така.
Аз почнах едната, ти почна другата толкова близо. Аз почнах първа. Айде на бас, че аз почнах първ. Айде на бас. Така. Чай само си оправя това. Тука. Добре, да се надяваме, че... Пак ли кладенец на... Значи... Той път няма да пускам нищо в този кладенец на желанията. Никога нямам късмет. Не, сега до къде трябва да се купи. Запушвам го. Никога нямам късмет, просто този кладенец. Така, подминам го. Пъмкинс. Пъмкинс. Тук какво си правила, бе? Брони. О, аз пък нямам брони, сега ще ти чупа. Там има слаймове. Човек, аз имам последен блок. Надявам се да не си ми сложила unlucky блок тук. Вече качи ли са там? Да. Добре. Да се надяваме, че няма да имаш сворд. Чак, аз се върна в кладенеца. И, също, стайте ли какво ще направим? Няма да умреш. Не, чак сега. Не да качи до там, бе. Кладенец. Ееее, сега трябва да го чупа всичкото на ръка ли, бе? О, боже. Така, това ще даме време да се надяваме, че... Оооо, фак. Добре, ще захвърля още веднъж. Добре, аз съм съгласен. Аз ти казах да сложим оградки, но някой не. Аз всеки път ме спава на различно място. Да, знам, някакво много бъгаво е така. Така, сега си направим място за бягане, защото... не трябва да се паникьосвам, трябва директно да се чупа тука. Мисля, че шанса ми да оцеля пак и малък, но... Плиз! Не! Малък пака! Значи, тоя кладенец скоро, ако ми се падне, моля ви се, не го включвайте. Просто не го включвайте. Ти какво си направила, бе? А, смешно ти е. Не нищо. Та пък котка как се телепортира. Браво, че си направих онова, дето го направих горе. В рифти броните горе, само да си ги взема. Знаех си, че ще стане нещо такова и затова викам, дай да си ги... Това не е честно. Какво? Аз ги фърлих! Не е честно! Честно е. Не е честно! Честно е. Ето ми ги броничките. Не е честно! Хвърли ги, можеха да се деспауна, тази чакам те. Ма не е честно така! О, добре, фърлям си ги. Значи хора, аз останах без нищо. Никът не играе честно така. Да не почвам да ти ги набутва... Давай! Добре, ти хубаво е. Имам чувство, че ни махна всичките нормални блокове. Леле, по-ушани! Край са шумра! Ето кой знае за какво. Още три блока. Гръмни, бе! Гръмни, бе! Опа! То по-шо по-законя. О, това за пиене. Добре, това е много тъп. Пази се от тук сега. Чакай. Предпоследния. Смета. Чест. Лъки. О, аз ти казах, че ще имаш до другото. Ако се досеща, за какво ти говоря. Чакай, давай последния. Не е последния. Последния е, бе. Мале, ти брон имаш. Давай. Това беше Lucky Block! С минус 80! Очаквах да умреш накрая! О май га! Между другото и аз така направих. Служих ти такъв. Иби, аз накрая. Чай само да хвърля от тези нещата, ако да не ми пречи. Ми, са бой до смърт. Имам чувство, че си зад мен и се опитваш да ме бутнеш. Готова ли си? Чакай, на три почваме. Абе! Аз дато нямам и меч, ти ми даде и уикнес, давай! Не! Аз... предавам се. Няма да му убиеш, обаче няма и да му убиеш. Ева така. Не, джиджи. Те хора, видяхте какво стана. Просто никакъв късмет от моя страна, накрая останах без тишо и... Легна като трупче. Надявам се този клип да ви хареса, ако искате да правим още такива клипове, аз срещу нея хареса този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, за да не мислите всеки ден. Мрежак с мен, ще си имам следващ клип. Чао!